И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм AntlegusButterBG и днес ще снимам клип на Minecraft в сервер Soplex с Enter Zombie. И нека да започваме да играем. Не, че до сега не сме... Да, но неговия шоп няма да е много хубав, колкото моя! Чегъм се, знам. Добре. Да, хора, допреди 1-2 часа, допреди половин 1-2 часа, допреди половин 1,5, 2,5 часа, Enter Zombie беше мега, после мега плюс и после Crazy. Сега е Crazy. Честитете му, ако искате. Да. Длъжни сте да му честитите. Да, знам. Да. Човек шопаше на два слоя. Не, защо слагаш? Всъщност да, слагай. Нищо. Защото не ми пука с какво ги чупа. И това е Мега плюс Sword. Това е Crazy Sword. Казва се Еферен Sword, ама ти се го наричай както искаш, бич. Знаеш какво ще правим? Ще направим един чест и в този чест, които глави са по много, ще ги слагаме в този чест. Обикновено, нали, тук сега слагам глави и примерно тая глава има 3 пъти и я слагаме в някой чест. Коя? Коя? Не бе! Слагаш я, но другите, които са и по, нали, двойките, ги слагаш в честа. Виж, тази глава имам 2 пъти. Слагаме главата и ми остава една глава като тая. И... Не искам. Направя чест. Много ми пука. Ахахахаха. Така. The Big Shop. Така, виж. Човек, виж. Едно, 2, 3. И не слагай тези тъпи глави. Не слагай главата на Алекс. Да. Само те, които имат скини, то горе-долу готин. Не слагай главите на мобове, само на хората и айде на вилиджерите от мен да мине. Които, нали, на хората, които имат скин и на вилиджерите, айде от мен да мине. Окей. Добре. То вчера, нали, гледах твой клип, дето и аз участвах вчера на Skywars с него и говорех супер силно, аз едвам тебе те чувах. Да. Не, готине. И гласа ми беше супер писклив. Да, знам. Какво ти си на 10? Аз съм на 10 без 4 години. 10 без такова, без 4 дена. 10 без 4 дена.
11. Ми да, затова гласът ти е такъв. Така. School app Tendo. Той има готина глава. Знаеш ли, да, така ще стане много яко. Тъпа. Не. Тъпа ант. Или тъпа ант. Или. Значи написах тъпа ант likes butter, разстояние / тъпа enter зомби или res / res разстояние тъпа the big shop. Res list. Хора, ако се чудите какво е това, извинявай. Ето, рестъпа, извинявай. Това е... What the fuck? What the fuck? На една приятелка написах извинявай. Това е радиото. Аре бе! Тъпа and Кой ти пише? Нищо. School Soulplex BG. Сложих скула на Soulplex. Ти колко глави си сложил? School chest. School chest. Аре бе. Виж каква глава имаме на чест. School furnace. School grass. Yes. School да. Clip. Не, няма глава да клип. School да. Clip. Има глава на The Clip. Виж каква е тъпата глава на The Clip. Ма ще оставим, защото някой може да иска. School Enter Zombie. Ти нямаш глава. Да бе, добре бе. School Axe. Има глава на Axe. School Zombie. Не, няма. Това е абсурд. School... Меси. Какъв е той? Какъв е той? Виж главата на Меси. И баба YouTube време.